Те види ние да си играем. Ние си играем по нас. Огромно опасно да играем с тези отбор. Добре, чакай сега. Чакай сега, вече играем с... Пак така играе, лекичко. Аз ще го направя. Ето така, ето това, за това говоря. Ето, добре. Да, прекрасно. Стоп, качамак го се топи там. Джими, Валко трябва да го унищожиш. Да, нека го унищожавам. Нека. Пълен качамак. Пълен бат, барбар. Служи на топче, айде на топче. Една точка да стане 6 на 6 да почне на чисто. Не, няма джаз. Да топче. На 0. Така. Браво, Джими. Браво, бе, Джими. Уникален си. Пиче беше сложил там, Иван. Отпред. Ти прачил. Е, така си играе. Не, точно е така там. Това ще стане през нещата. Няма да печеля в швидно в този момент. Виж тук как играе. Като игра на лоши ли бият? Ау! Три. Добре, какво толкова? 9. Кой има топче?